Добър ден! Уважаеми журналисти, искам да споделя някои неща като народен представител от Шуменска област. На 28 в 18 часа вечерта в окръжна болница в МБАЛ, най-точно казано Шумен, е организирана полицейска проверка практически във всички отделения. Всъщност в 6 най-големи отделения. Първа и втора хирургия, неврология, детско, вътрешно отделение. Пропуснато е само родилното и естествено хемодиализата, където след 18 часа няма вливание на кръв. Проверката е извършена от полицаи цивилни, вероятно от икономическа полиция. Макар и цивилни, те са носили личното си оръжие и белезници. Аз ми е трудно да кажа по закон дали трябва да покажат заповедта или не трябва на завеждащ отделенията и на дежурните лекари. Такива няма показани, казват, че е по нареждане на прокуратурата. Не са си направили труда да се облекат с бели дрехи. И болни оперирани преди няколко часа са питани за и са сверявани трите им имена, личните им данни, единия граждански номер. Т.е. в болницата са търсени, има ли в отделенията пациенти, мъртви души, които не са записани в книгите за лечение. Такива, разбира се, не са намерени, но много граждани, близки и роднини на болните, лекари, медицински сестри, синдикатите, включително и управата на болница, са силно притеснени от тази полицейска акция, която около два дена се опитва все пак да бъде покрита по възможно така най-неглижирания начин. Сега от районната прокуратура, откъдето е разпоредено, се говори, че това е някаква рутинна операция. Да ви обясням на вас какво значи рутинна операция, това значи, че нещо, което се прояви периодично през няколко месеца по един и същи проблем. Във всички случаи това няма белези на рутинна операция, напротив, много мощно. Влиза се в отделението, казва се спирате движението, никой няма да влезе и да излезе, тръгват по стаите и започват да сверяват личните данни. Това не е работа на българската полиция. Такова тотално претръскване на едно медицинско заведение. При това се прави, както казах, доста силово, доста грубо. Не случайно, само от една от хирургите 10 пациенти са напуснали след приключване на тази проверка. Сега се оказва натиск върху лекарите и върху част от персонала да не се говори, да не споделят с медиите. Т.е. опитва се всячески да се затвори и прикрие това действие, което е извършено в МБАЛ Шумен. Проверявани са завеждащи отделения, които са съветници, председатели на комисии в Общинския съвет, на другото отделение, председател на Българския лекарски съюз в Шуменска област и така нататък. Все авторитетни и сериозни лекари, без никой да знае от тях, тотална така изненада. Има се за този вид проверки, си има органи към друго министерство, наречено на здравеопазване. Да си брои пациентите, да види има ли съответствие, как се изпълняват здравните пътеки и прочее, но предполагам, че колежката Манолова ще говори по тия неща. Аз завърших.